списание с страхотни подаръци, които си заслужава да си купите. Преди няколко дни се върнахме от Гърция и успях да се здобия с така вайрал списанията, които са навсякъде в TikTok. Взех си 3. Това е първото, което е на Harper's Bazaar с олиото на Moroccan Oil. За мен това е най-доброто олио за коса. Купувала съм си го много пъти и съм изключително доволна, тъй като не слепва косата, не оставя мазни следи, като цяло я хидратира много добре. Мириша страхотно и за мен наистина е най-доброто олио за коса. Да, нямаш как да не си го взема. Цената на самото списание е 5,50 евро. Няма да го отварям, понеже това е за подарък. Моето вече е отворено. Но според мен супер много си заслужава. Второто списание е ето това на Elle, което е с крем на Lancome.